Смятам, че ние българите сме народ, който най-много в Европа, може би и в света, цени правенето и хапването на сърми. Толкова са важни те за нас, че дори на най-светлия празник Бъдни вечер, трапезата не е същата, ако нямаме сърми. И толкова много рецепти има, че е трудно да ги изготвим всички, но все пак в Момино село открихме една много интересна рецепта за сърми с лапът. Генка Гатова ще ни разкаже повече и ще ни покаже какво е специфичното в правенето на тези сърми. Привет! Добра среща! Благодаря! Всичко добро пожелавам на всички. Сърмите с лападови листа са една традиция от много минали години в моето родно село, Момино. Необходимите продукти, които трябва да приготвим, за да направим сърми, за да направим сърмите, са първо да попарим 10-20 лападови листа, за да омекнат малко листа. Сърми от лапът. 20 листа от лапът, половин чайна чаша кайма, около 100 грама, половин чайна чаша ориз, половин чайна чаша кисело мляко, 3 стръка пресен лук, стрък пресен чесън, 2 супени лъжици доматена салца, 2-3 лъжици олио, 50 грама масло, 2 стръка магданоз, няколко листенца пресен джоджен, чайна лъжичка риган, чайна лъжичка мащърка, чайна лъжичка чубрица и щипка червен пипер. За да станат сърмичките такива, каквито ние желаем, зависи каква големина са. Може да нарежем лападови листенца на по-мънички парчета, може и на средни, може и на голям. Може и голяма сърма да се направи от лападовото листо. Какъвто ни е късмета. Да. Сега първо аз ще си приготвя листенцата от лапът, които нарязвам. Втората процедура, която всъщност трябва да се извърши, това е в една купа да смесим останалите продукти. Изглежда ми трудоемко, такива малки сърмички. Аз съм ги направила много манички, защото по традиция трябва да бъдат малки, но може да ги направим и по-големи. Ето, например, това листо може да го направим на две. Да покажем. И от него ще останат две по-голями сърми. Нали? И да кажем за по-заети домакини, които пък и които да по-бързо да речем. Има и такива, които бързо, нали, искат да стане яденето. Да. След това вече в купата всичките останали продукти, които са, ги смесваме в... Без, аз не запържвам. Така ми е останало, нали, ми е показано. Така се го изпълнявам и аз. Нареждам си в купата лука, нареждам си каймата. Сега слагаме в нея ориз. Обаче сурова кайма. Сурова кайма. Всичко тук е сурово. Абсолютно всичко. Сега слагаме магданоз. Нарязваме малко магданоз. Е, да ни кажеш приблизителни количества. Сега, а каймата е половина чаша чайна. Ориза е половина чаша чайна. Лука, колкото искате. Може, нали, ако някой повече обича лук, може да нарече 2 стръка, може 1, може 3, може глава, може 2. Нашата препоръка е за 3. Добре, за 3 глави. Толкова нарязахме. Да. Слагаме сега олио. 2 лъжици. 2-3 лъжици. Каймата и ориза са в равни количества, това запомних. След това слагаме 2 лъжици от домата. Аз ще го гребна направо. Така. Имаш преди доматената салца? Да. Дали така и казвате? Това съм се го приготвила аз. Какво слагаш вътре? Че мириш много приятно. Вътре морков слагам вътре, чушка, патладжан, домат. Сега магданоза малко казахме, че ще нарежем. Да. Режем малко магданозче. Така, и сега задължително слагаме тук. Имам зелена подправка магданоз. Вече сложихме в това, обаче съм приготвила малко джоджин. Пак наситно нарязан. И от сухите подправки съм сложила риган, мащерка и чубричка.
толкова от, много аромати. Толкова аз ги умесвам аромати, ама съм гледала от вас. Така ли? Би да. Аз от вас съм гледала. Да. И това нещо сега всичкото си го нареждам тук. Примерно по една чайна лъжичка, ако са сухи, риган, мащерка. Да, по една чайна лъжичка или по щипчета, така от зеленото. Добре. Зелено. Всичкото това нещо вече правим бъркането. Разбъркваме го. Сега солта, аз не съм сложила, тук сол не слагам, сега защото съм сложила малко в каймата. Добре. Така, според мен това готово вече започва магията. Следващата операция. Процеса да, завиване. Завиването на сърмичките. И сега вече с малката лъжичка трябва да свиваме мънички сърмички. Това е традиционното за тия сърмички, защото трябва да са много, много мънички. Не се ли уморяваш? Не. 50-100 сърмички, да... Не. Колко завиваш Не. За едно ядене? Ами за едно ядене мога да направя и 100. Колко време мънички. Отнема това занятие, любимо очевидно? Горе-долу около час може да ми отнеме. Е, така се ги правя сега. Човек трябва много да обича готвенето, за да отдели аз, между толкова другото, минути. наистина обичам. Ето, правим ги такива. По някои като бомбонки? Път, да. Лукчета? Да. И вече го нареждаме ги в тенджерката. Аз, между другото, вкъщи се ги редих в тавичка. В смисъл, че ги изпече на фурна ли? Да. Добре. Вкъщи се ги изпеках на фурната. Сбъркали и си ги правя. Няма нищо, но и в тенджерката може. Да. Ето е готова. Мъничка сърмичка. Премина към това занятие. Готови са ни сърмичките. Подреждаме ги, за да преминем и към следващата част. Заливаме ги с чаша 2. Зависи в какъв съд сме ги поставили. Вода необходима. Всичко зависи от това количество, което сме направили. Съобразява самата домакиня това нещо, разбира се. Подредените в тенджерката сърмички сваряваме около 40 минути. За 40 минути ще бъдат готови и ориза, и каймата. Готовите сърмички задължително трябва да ги охладим. През това време слагаме 1/3 масло в тиганчето и го запържваме на котлона. 1/3 пакетче ли имаш предвид? 1/3 пакетче от маслото, да. Запържваме го. През това време сърмичките и студените сърмички ги подреждаме в съдчето, в чинийката или в какъвто е, там сме си избрали някакъв съд. А да те попитам, има ли постен вариант рецептата? Или винаги е с месо? Еми това е пожелание, сигурно. Ако не искате, правите си ги без кайма. Въпросът е, че ти рецептата я знаеш от едно време с месо. От едно време с, да, с каймичка. Предимно. Предимно. Сега ще ползвам тая лъжичка, понеже са малко топлички сърмичките. Да си помогна мъничко, за да ги извада. Да, ние визуализираме. Да. Разбрахме правилото е студените да. Сърми да се залеят. А те са горещички. Добре, достатъчно му е на маслото. Да. Охладените и подредени сърмички заливаме с кисело млеко. Ако имаме крави, с крави. Ако имаме овчи, с овчи кисело млеко. Кой какъвто избор и каквото млеко има. Така, върху киселото млеко сипваме запърженото масло. Да. Браво, много добре се получи. О, да, наистина. И върху полятото масло ръсим щипчица. Сега тук има лъжичка. Ама аз ще взема с моите пръщчета. Ей така, и ще поръса малко червен. В тенджера с кипяща вода се попарват листата лапът. Нарязват се на парчета. Наситява се лук. Сипва се в купа и там се прибавят останалите подправки и продукти за плънка. Кайма, ориз, олио. Изсипва се и доматена салца. Всичко се разбърква с пресните и сухи подправки и във всяко листо лапът се слага по малко от плънката. Оформят се сърмички. Заливат се с малко вода между 200 и 300 мл. И се варят 40 минути. След това се охлаждат. Сервират се с кисело мляко. В отделен съд се разтопява масло, след което се полива върху сервираното ястие. Поръсва се с червен пипер и нарязана ситно чесън.